Ами вече си гост на най-новата рубрика в предаването, така нареченият Джуджи тест. А първия ли? Не си първия, ама си от Еми сега, съжалявам. Искам първи. По някакъв начин пак си първи. Така че започваме веднага. Как се представиш пред хората? Както съм си. Така, прясно изцеден сок или вино? Вино. Харесваш ми, Елен. Не случайно, още отдавна съм те харесвала. Рок или блуз? Рокоблуз. Това е хубаво. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Купа със салата. Тук малко си разочароваш така. Коя храна не би яла никога? Всякаква храна ям. Всякога. Аз пък да ти кажа, телешко със сини сливи никога не би хапнала. Не знам. А, баба ми готвеше австрийка, германка беше и... Не викаш да. Това да правя. Сега за първ път чувам, че имаш баба австрийка. Германка. Германка. Да. Германка. Ще дойдеш пак. Тоби кантиня, да. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Роман или филм? Филм. Късмет или много работа? Много работа. Лидер или последовател? Лидер на последователите. Аз съм актриса на режисьор. Аз съм режисьорска актриса. Не си от тия, дето дава такъв на режисьорите. Не, казват ми, прави това и аз го правя. Еми, мисля, че така е редно, не знам. Да, и аз така мисля. Актьора няма що да казва на режисьора, какво да му каже да прави. Е, понякога се случва, да е това, но както и да е. Сега този въпрос не знам дали има нужда да ти го задавам, но ще ти го задам, така или иначе. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна, разбира се. Да, да, казах, че няма нужда от този въпрос, но така, любимата ти част от денонощието, коя е? Вечерта. Тогава всичко се променя, аз така мисля, да, много е хубаво. Би ли живяла на Марс? Бих посетила Марс, но живяла не. Защо? Ти отида чак в Америка, пък на Марс няма да отидеш. Не, отида, няма, защото няма да се срещна с теб. Не се знае. Мене толкова ми е писнало тук от всичко, че бих отишла да си поживея на Марс, много ще ми бъде добре. Така, какво би направила, ако намериш слон във фризера? Бих го обърнала с лице към мен. Той же е така. Няма опашка да му догледам. Можеш ли да плачеш под вода? Мога. Ама ти пробвала ли си? Да, защото цялата вода се е превърнала в плач. Ти си дехидратирана, като те гледаш. Всичко е било плач. Толкова много мога да рева. Еми да, актьорите са чувствителни хора, могат да плачат. И последният ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си пожелаеш? Ще й кажа да ми каже на мене желанията, аз да ги изпълня. Тапа златна рибка. Тапа златна рибка. Па за па се прави, бе. Това като тия, дето българина какво се е характеризирал, те му казват, пожар, скачай! Ти ще ми кажеш, скачам тук, бе, скачам тук! Ама там един такъв вид за златната рибка. Фанала я един селен там от едно малко рибарско селище. И тя му казала, моля ти се, селянин, но пусни ме да си вървя, аз така съм златната рибка. И той каза, кой ще викаш селянин, ма? И почнал да я отрас един тиган по главата. Така, за златната така, рибка, златна добре, рибка да горката. Каже, на мене, да. Тя на мен не ми каже, да видиш. Комбоб ядели. Ами, Ирена, аз мисля, че много добре ни се получи теста, блица, всичко ни е. И слушателя беше добре. Това е кучето Джоджо. Да, Джоджо беше също изключително моите цветове. Това са моите цветове. Ти преди ходиш се в бял, сега си в синьо малко. Не, много обичаме тези всичките и даже рисувам. Аз забравих да ти кажа, рисувам по стени вече. Всичко съм изрисувала. Само 4-5 стени са останали. Не, виж какво. Свободни вкъщи. Само 4-5 стени. Това е много неочаквано така да завършим. Но аз наистина така на след нова година. Да. След нова година? Да, след нова година. Здрава. Ще си жива, разбира се, и здрава също. Да си допродължим разговора, защото с теб беше наистина много интересно. Благодаря ти още веднъж. Стой, не бързай. We'll be right back.